Здравейте отново. Тази сутрин продължава. Знаете, само няколко дни до началото на изборният ден, 26 май. Страстната седмица буквално предстои. Страстната политическа седмица продължава и с участията на лидерите, водачите на листи в предаването тази сутрин. При нас е премиерът и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов и водачът на листата и еврокомисар Мария Габриел. Както в предишното подобно участие и другите, които предстоят в предаването, ще акцентираме на българските теми в Европа, общите европейски теми. И накрая въпроси и бързи отговори в блицът, който предстои. Здравейте на дамата. Добър ден и ми позволете да честите на Мария рождения ден днеска. И на твоята сестра в един ден се оказа, така че да ни е жива и здрава. И аз преди малко разбрах за рождения ден на Мария Габриел и споделих, че пък всъщност и моята сестра. И вие ли? И аз се разбрах като дойдох. Добре. Да са живи и здрави и вие, и сестра включително. Но към те, като сега започваме всяко едно от тези интервюта с личните моменти, в вчерашното голямо събитие за ГЕРБ, посветено на европейските избори, отново не нарекохте Мария Габриел с нейната фамилия, с нейната българска фамилия. Даже и нейният телефон, като извън аз и не вдигне, излиза Мария Неделчева към мен. Защо? Може го пробвате. Кажете и да си донесе телефона, аз ще набера и ще виж какво ще излезе. Ми, по принцип, аз така съм ги изпратил. Мария Неделчева е Пълнова, така че за мен са си такива. Това, че са се омъжили за чужденци, не е нищо лошо. Но аз и тача българската фамилия. Не одобрявате ли брака с чужденец пък тогава? Одобрявам, но за мен тя си е така. И така тя се Неделчева, Ева е Пълнова, разбрахме. Да. Помните ли вашата първа среща с господин Борисов и всъщност какво ви отделя в ГЕРБ? Спомня много добре срещата през 2008 година. Отведеме едно. ГЕРБ е единствената партия, която в България не се е появявала заради избори. И единствената партия, която се е структурирала от местното ниво. Това е силата ни, местните структури, връзка с хората и грижа за всяко населено място. Ама по този начин ли се харесахте с господин Борисов? Да, по този начин, защото аз бях научен изследовател във Франция, изучавах партиите в три държави в Европейския съюз и връзката с процеса на вземане в Европейския съюз. И ГЕРБ привлече вниманието ми именно с това. Аз от тези първи срещи спомен няма, да кажа честно. Аз си ги спомням, бяха една плеяда, от Франция дойдоха завършили, 5-6 човека, които ми направиха впечатление и в купом дойдох. И вече в последствие започнаха да ми правят така впечатление и да ги викам да работя с тях. Господин Борисов, това може би е най-тежката кампания от този момент за ГЕРБ. Колко оставки преборихте? Що да е най-тежко? Ами, колко оставки има преди началото на изборите? Оставките е пречистване. Никой не се е родил ни премьер, ни министър, ни депутат. Така че оставките са нещо много нормално. По-ненормално е да не си дават оставките, когато има проблем. Така че не виждам нищо... Е, да, това са имиджови удари за ГЕРБ, не е ли така? Защо? На другите институции, другите партии не им ли изкарахте същите? Така че те са имиджови удари за цялата политическа класа. Само че разликата е, че при нас стандарта, дали си председател на парламентарна група, дали си министър, дали си замминистър, подаваш оставка и излизаш от държавната работа. Това е разликата. Иначе другите, деца вика, моя синковец единия има една къща за гости, колежката от другата страна три. Обаче так не им пука. Нашия не само, че плати гаранцията, не само, че повдигнаха обвинение, а ви ще върни и парите или си понесе и наказателна отговорност. Това е разликата. Предупредихте вчера понеже, обаче за Костин ние Брод. Ние досега не... Ами, за Костин Брод не помните ли каква лъжа беше? Не помните ли какво ни направиха последния ден? Дена на размисъл, когато не мога да се реагира. Купом. Тогава пак Станишев, Майя Манолова си ги спомняте. Те занесоха сигналите в прокуратурата. Изведнъж експлозия. Вие се хванахте медиите. Автобуси с двойни дана. Страхотно, страхотно, ужас. Това е хибрида. Това е, как да го наречем, това е, те в това са най-добри. Добре, но каква информация имате сега, за да споменете Костин Брод, че ви се готви нещо? Те нямат друг шанс. И понеже в учебника на КГБ, а тук имаме много представители в листите на другите партии, пише така. Най-добрият начин да унищожиш един човек е да си да подбереш
избрани истини за него. И след това да ги съчетаеш в някаква комбинация. Примерно, Антон Хикимян го питаш. Вие Бареков познавате ли? А, познавам. Росен Петров? Ми него го познавам. А Краси Гергов? Познавам. Ето това е скрития собственик на нова, на BTV. Иди след това се оправдавай. Защото на отбора ти познаваш ли ги тези хора? Ти какво ще отговориш? Познавам ги. Нали така? Да, сега ще тръгне сега информация, че аз съм скрития собственик на BTV. За това става въпрос. Тръгва информацията, Герб губи 6% от Костинброд и след това се оказва, че нито има фалшиви бюлетини, нито има автобузи с двойни дана. Въпросът е, дали сега имате, господин Борисов, имате ли сигнал, имате ли информация? Имам и в четвъртък, петък, просто ще се готвим и ние за реакция. Добре, за какво е този сигнал към вас, към партията, като цяло? Те виждат, че като аргументи няма какво да направят. Разчитаха, че с злоба, с жлъч, с фяло, жълто, с компромати ще разклатат партията. Само, че на дебата на водачите на листи се показва, че Мария Неделчева в пъти, в класи превъзхожда. И всички го видяха и те се оплашиха, защото направеното от ГЕРБ няма алтернатива. То е направено толкова, колкото никой друг не е направил. И в същото време на този фон нашата листа с компетентни, знаещи, можещи лица, хора, доказани. По какво? На базата на какво да ни... Госпожо Габриел, какво от тези скандали в България стига до Брюксел? Вие притеснявате ли се наистина от мръсна игра преди изборите? Не се притеснявам най-малкото, защото наистина казваме ясно и носи се отговорност. Злоупотреби има навсякъде. Важно е държавата да не ги замазва и това в България не е така. Така че тук е много, много ясно, че и Европейската комисия, европейските институции ще продължат, както във всяка една държава, да следят какво се случва. Много е важно това да не донесе печат за кохезионна политика, за селско-стопанска политика, защото те са носили своята полза, имаме изрядни бенефиции. Вие видяхте черва в Австрия. Черва в Австрия, какъв скандал. Ама подадоха оставка веднага. При нас също. Всички, които бяха на тези постове, подаваха оставки. А аз съм го правил преди това два пъти в подобна ситуация. Когато е било нужно. Но видяхте, някой може ли да спори? Най-доброто място да живеем в Европа е Австрия. Виена, по всички класации. По всички критерии. Устойчива демокрация, спор няма. И виждате какво се случва. Така че никоя държава не се е справила с този менталитет на човека да иска да придобие повече. Да, но Себастиан Курц подава оставка на целия кабинет, не отстранява само коалиционните си партньори. Да разбираме ли, че сега третия път вие няма да подадете оставка? Не, няма защо. Той не може да отстрани само коалиционните си партньори. Първо, той пада. По принцип не може. Той пада, но може да се става, или поне да се пробва да се става най-вероятно друго правителство. Защо да го прави? Защо Себастиан Курц да го прави, след като партньорите му се издъниха? А той още има шанс в политиката и веднага отива. Това го правихме ние два пъти. Вие правите ли подобно сравнение? Сега Австрия, България, тежестта на единия скандал, тежестта на скандалите тук, например. Как ги се измервате? Беше ясно казано, ние също сме били в тази ситуация и в този момент се поема отговорност. Така че, пак казвам, на всички ни е ясно. Злоупотреби може да има навсякъде или опит за измами. Важно е обаче да се вземат мерки и да има прозрачност и да се носи отговорност. Това е което ни отличава от другите. Бихме искали да видим това и в другите представители на политическата класа. Показва ли обаче целият този скандал, специално с къщите за гости, които са построени с евросредства, че ние не можем да се справим с контрола на европарите? Значи категорично не. Аз искам тук много ясна да бъда. Излезе последния доклад миналата седмица на Европейската сметна палата. В нея две неща искам да цитирам. Най-напред, спрямо докладваните опити за измама, България стои много добре. 0,12% пред страни, като Холандия, Франция, Германия и Австрия сме. Когато вземем предвид злоупотребите спрямо общия брой евросредства, получени сред България, отново сме в златната среда и изпреваваме държави като Италия, като Франция, като Унгария. Това защо? Така, защото няма сигнали или защото няма сигнали за злоупотреби? Не, и сигналите са там. Давам конкретен прием. Е, дали, но някои от тези къщи, господин Борисов, изобщо не са били проверявани. Така излизали към механизма. За това има едно решение. Системата ИСУН, информационна система за управление и наблюдение, прозрачност по електронен път, с цел свеждане на всякакъв риск за корупция и за влияние на минимум. Ако имаше ИСУН,
преди години, щеше във всеки един момент да се вижда в проекта има ли гости или няма гости. Ето това е новото, което, на което трябва да наблегнем. Прозрачност по електронен път и оценка на риска. Да бъдат проверявани тези със съмнителна репутация. Много по-вече. Мисля, 10 стана, бе. В нейн мандат. И всичко, което е злоупотребило, знаеш колко хора върнаха аванси, върнаха пари. Искам тук да напомня, че чисто в европейски план има един инструмент, който не познаваме толкова добре, но той съществува. Това е програмата Арахне. България е една от първите страни, която го е приложила. Това е инструмент, който позволява прозрачност във всеки един момент на управлението на еврофондовете. 21 държави са включени в него. България сред първите. Общ европейски прокурор притеснява ли ви? Трябва ли да има такъв общ европейски прокурор, главен, който да разследва? Ние сме от трите държави инициатори на това. Съжалявам, че не знаете. И аз искам да напомня тук, че това беше основен приоритет на българското председателство. Нека да си припомним, че имаше две ключови конференции по време на българското председателство, които дадоха облика на Европейската прокуратура. 1 януари месец 2018, конференция за сътрудничеството с другите агенции, ОЛАФ, Евроюст и Европол. И март месец нова конференция, на която се обсъдиха детайлно правомощията, включително избирането на Европейския прокурор. Тогава заместник генералният директор на дирекция потребители и правосъдие каза една българска поговорка, която е много важна. Сговорна дружина планина повдига. Това означава, че е необходимо всички положим усилия, за да може България, която е работила за ефективна, за силна, независима европейска прокуратура, тя да започне да работи. Макар че искат да си го припишат това, защото очакват, че не четете, забравяте. Ако им се напомни, няма какво да кажа, защото господин това Борисов, е черно на бяло. Между другото, тъй като говорим за общ европейски прокурор, изборът на български главен прокурор, като че ли поредната линия на престрелка между вас и президента Радев, сега той каза, че не вижда нищо притеснително в консултациите, които прави. Вас, кое ви притеснява? А редно ли? Ми тогава да ги извикам ясна консултация. А ще ги извикат? Роля? Не. Защото това е намеса в съдебната независима власт. Всяка сряда идва главният прокурор и зам главния с всички директори на служби заедно. Те влизат заедно и излизат заедно. Защото там се отчитат дейността по битката с корупцията и контрабандата през седмицата, операциите и планираните операции за следващата седмица. Само тогава. И само искам да му напомня на президента и че по времето на премиера Герджиков и той викаше си ръч на неговото служебно правителство, той също ги събираше всяка сряда. Той също ги събираше сега. Сиреч и Радев, когато беше назначил служебния премиер и служебното правителство. Виждате ли, опит за намеса от страна на президента в избора на главен прокурор? БСП винаги са свикнали да държат цялата съдебна власт. Те са свикнали те да са съдниците и да въздават правосъдие. Само че когато те въздават правосъдие, Беля не отеснява за политическите затворници и съдбата им е горчива. И вчера на нашата среща всички репресирани питаха, що ние не им отговорихме по същия начин. Така че престрелка няма, има конституция. Ролята на президента ясно е казана. Когато съдебния съвет, Висши съдебен съвет си избере, съответно, който и да е там изберат, тогава президента има право да наложи вето, в смисъл да одобри или да не одобри. Тогава влиза неговата роля. Ние нямаме роля. Нашата роля е била на партиите, когато в парламента сме избирали от квотата за Висшия съдебен съвет. Другите квоти са съди си избраха съди, прокурори си избраха прокурори. Той може да ги вика колкото иска. Въпросът е, че така огласено не ми се вижда правилно. А те кога запитах дали Румен Радев се намеса, вие казахте БСП винаги е искало. Слагате знак на равенство ли между тях? Ами те са абсолютно едно и също. Това, което говори Радев и Корнелия Нинова, и Йончева, и Иво Христов, едно и също. БСП, Румен Радев, едно и също. Едно и също. Ми видяхте ги миналата седмица в Асеновград. Как се бяха събрали всичките и само критика по правителство. Няма за други. Освен нас, така че дори звучи смешно, като кажеш равно отдалечен. Нали не го виждате като работа? Нали пък не ни виждате главната опозиция срещу вас БСП да хвали вашите действия като правителство? Предполагам, че... Да, но президента е президент на всички българи по конституция. Притеснява ли проверката, която започва сега прокуратурата на имоти в чужбина, на офшорни фирми? Аз много отдавна това съм го помолил и то се прави. Така че се надявам
Не се надявам. Знам, че много скоро каквото има ще се извади и ще се каже. Днес обаче, тъй като казвате кое ще се извади, от днес на челна страница на вестник Дума, който е официоза на БСП, пише, че Елена Йончева настоява главния прокурор да провери къщата в Барселона, която според нея има свързани с вас лица, включително и ваш братовчет, който действал или поне ръководил бизнеса ви. И Сашо Чучев веднъж им отговори. Веднъж отговарях на тази тема. В банките показват една къща, която мисля, че е на Емо Кюле, Бог да го прости, и пишат, че е моя. А в Барселона показват на Сашо Чушев къщата и пишат, че е моя. Тоест има нотариален акт, има си всичко. Просто тази и това го правят вече години наред. Аз нищо не мога да направя. Не мога да му кажа, продай си къщата или... Това си е негова работа. А братовчет ми, кой мой бизнес? Аз съм бил като бизнесмен, преди да стана главен секретар в ИПОН. ИПОН не е взел един обект нов. И тя си е фирма, която съм е създал аз и си останаха хората, които работят и работеха с мене тогава, да си изкарват прехраната. Освен това... Това ли е възможната атака, която виждате? Ако е тая, радост голяма. Освен това... Ние сме много сложна рода, да го наречем. Примерно с единия братовчет не съм се виждал, може би, 40 години. С другите братовчети на съседните къщи не си бяхме говорили от 30 години. Сега се видиме, си махаме. Само това? Да, сега така. А този Радо кой е? Един от тези. Те са усъседнат. Ние сме в една къща родени по средата, по две стаи техни, две стаи на братовчеди. И не си говорим. Даже има двама съм ги бил. И затова не си говорим трайно. И сега те, точно това исках да ти кажа. Избират познати хора, които от преди 20-25 години или живеят в банки. И като ме питат, познаваш ли? И викам, познавам ги. А, ето, виждате ли. И почват да съчиняват... Нека да го правят. Това най-малко ми интересува, нали, в техните глави какво е. Мисля, че тези роднински взаимоотношения са в една голяма част от българските семейства. Кажете ни, госпожо... Ама аз не си говоря с теб, човек. Не, че ми управляват бизнес. Ние за една помпа се бихме на... Двете баби се сбиха и аз ги набих пред чей. Сега карате ме да говоря пред хората и да обяснявам за братовчета и за братовчетката. Е, но те това го свързват пък с като сигнал с имоти в чужбина. Да не знам, ИПОН си е 100% частна фирма, създадена както всичко на гола поляна. Няма нито офшорка, нито приватизация на външно-търговски дружества. Да не се вкарвам аз в тази тема. Създадена с моя труд. Добре, освен къща, в банка, кажете, не сега имате ли къща в Барселона? Моля? Банка Барселона, имате ли там някакъв имот? Не, нямам. Аз имам си къща в банка, там съм живял, там живее и там си умра. Барселонската къща, която показвате на Сашо Чаушев, поканете го и го вижте. Добре, благодаря. Аз веднъж отговорих, два пъти отговорих, трети път отговорих. Ами защото днес отново Елена Йончева пита за посещата тема, за това да го пита. Кажете ни, госпожо Габриел. Между другото, пълна проверка направиха и от прокуратурата, ако искат да обявяват. Тъй като сме на тема правосъдие, този мониторингов доклад, който продължава да тегне като воденичен камък на врата на България, трябва ли да остане или не, кога ще бъде премахнат на нас и на Румъния, разбира се. Механизма ясно показа, че ни помогна началото за реформи. Имаме и 3 изпълнени от последните 6. Последните 2 години виждаме добър напредък. Това, което обаче сме отстоявали винаги, е, че механизма трябва да отпадне, защото той показва друго отношение към България и към Румъния и за сметка на това да има общо европейски механизъм за върховенство на закона. Този механизъм беше прият от Европейския парламент, предстои в следващата комисия да се работи за неговото прилагане. Това е коректното отношение. Всички ни е ясно, че върховенството на закона, демокрацията не са дадености, но това е
общо предизвикателство и в целия Европейски съюз нека има един механизъм, който да ни позволява не да се сравняват България и Румъния, а с всички останали държави да се вижда как стои Европейския съюз и какво ще трябва да направи. А, има и трябва и други държави да има, защото е несправедливо само България и Румъния. Трябва и други да бъдат засегнати. Да, за това Европейския парламент е бил много ясен. Някога, когато са ни приемали в Европейския съюз преди 10-11 години, според мен е било груба грешка, че са ни приели преди да се отработи съдебната система. Трябва първо да се отработи така, както е по европейски стандарти и критерии, и тогава да ни приема. Защото след това виждате колко трудно и всеки се бори да влияе в съдебната система. Да, но ние се борим да влезем в Шенген, нали така? Изпълнили сме всички критерии отново в този стандарт. Както виждаш, всички категорично казват, че България е изпълнила всички критерии за Шенген. От 6-те точки на мониторинг механизъм, които бяха, 3 сме изпълнили. Сега, този месец в парламента ще внесат промените и се надявам юли месец да финишираме с нов вид мониторингов доклад, такъв като е за проверка във всички държави. Така че полагаме усилия и те ще дадат ефект. Да, но изпълняваме критериите, но въпросът явно се остава политически за Шенген. Остава, защото има една държава, които са егоисти и които ясно си го казаха каква е причината. Причината е, че понеже Гърция не се справя с мигрантския поток, България се справя. Ако България влезе в Шенген, тогава мигрантите през Гърция, през България и Румъния заминават директно за Холандия. И затова компромиса, който може като начало да се направи, е по въздух и вода. Просто егоизма ги и страха, че ние сега се справяме, защото поддържаме, макар и много трудно балансирани отношения с Турция, и нашия миграционен натиск е нула на нелегални мигранти. В една друга ситуация действително няма кой да ги спре и ще е прегаз от България. Същия ли или поне би бил проблема с двоен стандарт към нас, спрямо еврозоната, влизането ни в чакалната, което може би пък и предстои също това лято? Нямаме основание да смятаме за двоен стандарт по отношение на еврозоната. За всички е ясно, че беше направено много последните години, за да може да изпълниме критериите. Да бъдем съвсем ясно, и сега има валутен борд. Ние де-факто сме в еврозоната. Това, което нямаме и искаме да имаме, е правото на глас. Затова е важно да бъдем в еврозоната. Също и се работи много добре в тази посока. И също очаквам юни-юли да има решение. Защото всичките изисквания, които бяха поставени към нас, стрес-тестовете, които вървят, за сега са много добре. Че юни-юли чакаме решение и за еврозоната, и за Шенген. Така ли да разбирам? Не, за мониторинга. За мониторинга доклад. Добре. А за Шенген? Шенген ви казах. Юли. Именно евентуално на съвета, да. Юнския съвет или юнския. Именно кризата с мигрантите ли засили популистите и националистите в Европа според вас и тези настроения, които се отключват срещу България, специално за Шенген, знаете, господин Борисов сега спомена за кризата с конкретни държави. Кризата катализира процеси за всички. Ясно, че все повече и повече трябва да се справяме заедно с такива глобални предизвикателства. Това, което е важно, да си изведем поуките и за следващия период на комисията да не се стига до такива ситуации. Не случайно, специално за фонд имиграция имаме четворно увеличение на бюджета, имаме много повече гъвкаво, за да се дават средства на държави, които посрещат спешни нужди, да се направи Frontex с постоянен корпус от 10 000 служителя, бяха взети необходимите поуки. Истината обаче е, че не е само миграцията. Популизма е свързан с заиграване страховете на хората. Нека да си поговорим и за мащабите на дезинформацията. Мисля, това е тема, по която съм работила и ще продължа да работя. Истината е точно това. Парламентът ще е различен заради популистите, евроскептиците, включително националистите, които казват или поне заявяват, че ще бъдат една от основните сили сега. Несъмнено ще имат своето представителство. Аз обаче вярвам, че проевропейските сили ще бъдат тези, които ще имат превес на фона на изследванията, които имаме. Това е важно, да остане все пак мнозинство, в което проевропейските сили носят отговорност и за това пък е толкова важно групите, които се определят като проевропейски, определено да не правят кампания въз основа на популизъм и антиевропейски настроения. На фона на мигрантски натиск или бъдеш мигрантски такъв натиск към Европа, обща европейска армия възможна ли е? Не. Няма да стане. Както и Frontex съм против да е с 10 000 души корпус, защото всяка една държава, външна граница, си има достатъчно сили и средства да се справи. И
за да има европейска солидарност, на всяка може да и се додаде към бюджета за повече техника или повече оборудване, термокамери или заграждения. 10 000 души, огромен разход за Европейската комисия и то преди всичко чиновници или примерно хора, които не познават границата. Примерно дали е на италианската, дали е на френската, дали е на испанската или на българо-турската. Мисля, че ние показахме как трябва да става. И с споразумението с Турция, и с загражденията, и с наситеното присъствие на техника и хора по линия на цялата граница. Показахме как става. Правиме си се добре. Всяка една държава трябва да си го приложи това сама към себе си. За европейската политика по отбрана обаче трябва да кажем, че последните две години беше направено много. Най-напред имаме постоянно структурирано сътрудничество. България е част. Освен това обаче, фондът по отбрана ще бъде с бюджет от 13 милиарда евро за следващия бюджетен период, а сега за този период 2019-2020. Това е първа конкретна стъпка, 500 милиона евро наистина с цел научни изследвания и общи проекти, които да позволят да се засили капацитета ни за отбрана, повече съвместни действия и повече координация. Конкретен пример, работи се по проект от 100 милиона евро за евродрон. Каква много ни се иска на европейците да имаме обща европейска отбрана. Много ни се иска, но това е паралелна структура на НАТО. Основната сила в НАТО са Съединените щати. Така че, да, чисто технически, чисто логистично, може би нещо ще правим. Но основният блок, който... Но нещо официално, особено по-скоро не. Каква ще е съдбата на българските енергийни проекти, господин Борисов? Рискуваме ли сега да загубим преноса на газ? Смисъл? След спирането на доставките от Украина? Ми за това работим много усилено и по газов хъб Балкан в момента, и по структурирането на Белене с няколко страни участници. Се надявам това юни месец някъде да го приключиме. Едновременно стартираме и газопроводите, интерконекторите с Гърция утре или други ден беше, където 5 милиарда течнен газ може да иде от Александрополис, от 3 до 5 милиарда. И съответно Балкански поток, така с колегите на Балканите се разбрахме да го наричаме, и газовия хъб Балкан, съответно пък да привлечат допълнително газ от Русия, както и от нашите находища в Силистар, Терес и Хан Аспарух. Така че работи се много добре и съм оптимист, че даже ще се завършат в срок. Споменахте вие Русия. Трябва ли да паднат санкциите срещу Русия? Както и премиера е казвал в съвета, подкрепяме единната позиция, която и сега 28 държави членки имат, защото това е фактите. Една държава членка не може да премахне санкциите, но споделяме много ясно виждането, че санкциите носят вреда и за двете страни. Нека си спомним контекста, в който те бяха взети, деескалиране на напрежението и одобряване на отношенията са е нашата позиция. Аз се надявам, тъй като днеска и встъпваме в длъжност на новия украински президент, че ще се умее заедно с Европейския съюз, Съединените щати и Русия да намерят изход от кризата. Дали ще са минските споразумения, как ще бъде, но във всички случаи Крим и ситуацията в Украина е лоша за региона и то много лоша. Така че, нека да изчакаме да видим какъв шанс ще му се даде. Нашата вице-премиерка Мариана е днеска в Украина. Ще говори с него. Ма вие, дума ви е като основно нещо на не, таблото. Не. Изварял съм, защото съм сигурен, че щяхте да ме питате. Не, какво да ви питам. Гледам, че се в дума четете. Не. Дай нещо друго. Така. Поне за фон, друг вестник няма. И сега можем да ви изварим. Повече да... или по-малко ще ви подразни? Не, напротив. Показва отношение. Не. Отварям сайта на BTV. Показва отношение. Щом това е основното ви четиво, няма лошо. Цитираме вестник дума. Само не мога да разбера това, което пита Елена Йончева. При това положение, защо не се съгласиха при вас да проведем дебата? Винаги има време за дебат, господин Борисов. До 26-ти още има време. Вие да го водите. Да. При положение, може би сега ги умилостивявате с дуба и сега. А, БСП. Вие го виждате, между другото, зрителите не го виждат този вестник, това е на таблета ми. Госпожо... Исках да им кажа на зрителите, че на таблета ви е дума и сега.
Нищо повече. Аз не ви казвам, махнете ги. Вие само казвам информация от кухнята, господин Борисов. Еми, и аз погледнах така да видя. Добре, официозите, надявам се, че кои не... са. Официозите. Да, но това явно е от опита ви от полицията от едно време с краячето на окото да хванете другата информация. Много години. Много години поглеждам така. Опита ви като евродепутат и еврокомисар, как с няколко изречения може да обобщите свършеното до този момент? Иван Томов е загинал, така не? Да, миналата седмица още. Опитът... Защита... Господин Борисов, само да кажем на зрителите, че в момента чете и от кюто, което предстои като следваща тема, за разбира се, нашите съболезнования. Две неща. Не съм загубила връзката си с хората 10 години и знам как се устоява национален интерес. С конкретни ползи. Това е, което ще продължа да правя. Искам повече малки проекти с полза в ежедневието на хората. Платени стажове за студенти. Моя въведена от мен програма за 6000 студента. Безплатен безжичен интернет за общините. 173 български общини вече са селекционирани след втората покана. Ще отида и по-напред. Нямаше нищо по отношение на киберсигурността. Днес имаме и законодателство, и агенция, и бюджет. Нова европейска програма. За първи път Европа ще има програма Цифрова Европа с бюджет от 9 милиарда. И ще кажа, че има 5 теми, по които няма нито една държава членка да се справи сама. И е крайно време да имаме действие на европейско ниво. От цифровите умения няма бизнес, който да ви каже, че днес основното предизвикателство не е недостига на кадри. Искаме да си задържим талантите в България, в Европа и стигнем до ясни етични принципи в изкуствения интелект, който да не плаши хората, че ще им вземе работните места, а ще им позволят да имат по-високи доходи и още повече да получават добра перспектива за реализация. Тъй като и вие направихте обобщение, госпожо Габриела, пък и господин Борисов, тъй като видя вестника Дума на моят таблет, вие пък ме върнахте към един въпрос, който пропуснах. Корнелия Нинова казва, че еднолично сте изхарчили близо 6 милиарда от държавния бюджет чрез решение на Министерския съвет. С 190 решения извън официално приятия бюджет на страна. Всички те пари са отишли за заплати, за пенсии, за Коледа, за Великден, по-над 100 и кусор милиона, за хората с увреждане, за медицински сестри, за МВР, за отбраната, по 150 милиона, за техника, за самолети и хеликоптери, за ремонт, защото така са купувани, че да няма нищо за тях, за военни училища, за университети, за църкви, за манастири, за общини, за водоснабдяване, канализация, детски градини или спорт. Всичко това от тези пари. Това са тези пари. Еме, те не бяха ли милиарди нещо за магистрала, Хемус, включително отделение и за санирането на Дидопа? Милиард, 100 и колко милиона са за магистрала Хемус, защото ние сме обещали на Северна България. След като юга има Тракия, Марица, Струма и Люлин и вече в пъти изпреварва Северна България. Сега Хемус, Русе, Търново, Ботевград, Мездра, Монтана, Видин. Това са отсечките, върху които и тунела под Шипка, основния който изгражда. Основният въпрос е, трябва ли да има контрол на тези средства, които разпределя Министерския съвет чрез излишъка? Ами първо, защо при тях винаги е дефицита, при нас излишък? Аз си задам така въпрос. Защо при нас контрабандата е под 5%, а при тях е 34%. И с това ние пълниме бюджета. И ги даваме. Ето някъде извади да каже, за коя детска градина, примерно, в Гърмен или в Сатовче, или къде сме дали пари, за... или там, където ханамата ходи на 1 километър да си наточи вода с кофита. И ние сме направили сега водоснабдяване, канализация. Или сме им асфалтирали пътища от по 30-40 години. Или тези пари, които давахме да отремонтираме, никога не пипаните мостове на магистралите на по 36-7 години. Отидете да видите какви ремонти сме направили. Сега като видите на моста се, значи оранжева линия, значи е отремонтирани. Ще има ли още рокали в кабинета, господин Борисов? Колкото трябва. Прочистването ще продължава ли? Колкото трябва. И това води и до... Вижте, превенцията е най-важното нещо. Аз съм сигурен, че сега на кой да му мие през акъла да купи къща за гости или апартамент.
Сигурен съм. Така се опарихме лошо, че през акъла не може да им мине. Разграничавате ли се от господин Цветанов? Аз, когато е трябвало да се разгранича, съм го направил. Когато е трябвало, сега имам още няколко дена. Имаше коментари за това, че се опитвате да си върнете партията от господин Цветанов. Кой да си върне партията? Вие. От кой? От него. Кой това го казва? Анализатори, коментатори, кои? Всяка сутрин. Кои? От Дума и сега или от кой? Най-различни, господин. Дайте пример, да не. Нека да дадем примери. Нека да работим с точни измерения. Кой? Андрей Райчев, може би, беше. Ох, ама кой е Андрей Райчев? От това от кой? От кои коментатори? От кои щабове? Виждате, сериозен човек сте и се дръжте така. Няма шанс и моята битка не е да си връщам партията от някой, защото аз съм я създал. Тук спор няма. Въпросът е как партията, не без Цветанов, а как партията без Борисов да продължи да е същата партия. Това е моята грижа. И в момента, в който си изкарам мандата, ще се върна партията. Виждате какви прекрасни подготвени хора имам. А вие вече се оглеждате за ГЕРБ без Борисов, така ли? Аз не съм вечен. Ставам 60 години. Трябва да се подготви истинско ядро от интелигентни, можещи, развити, знаещи. Защото, вижте, излизат се, аз ги слушам, то просто звучи смешно. Те не познават елементарната работа на Европейския съюз, на Европейската комисия. Вие видяхте вчера Манфред Вебер, ако стане председател на комисията, аз съм му дал задачи. Пакет мобилност, земеделието, кохезионната политика, Шенген, мониторинговия доклад. Публично ние, залата и той, водехме, така успяхме да направим събитието, да водим истински диалог. Нашите задължения, неговите задължения. Какво да се очаква от нас, какво от нас. Вечерта, вчера в Гречи неделя, с външния министър на Германия дойде за 2 дни. Говорихме много надълго, на широко за Западните Балкани. Хората благодарят за това, което направихме по време на нашето председателство. Хората, действително, лидерството на България на Балканите е видно за всички, освен за тези тук, които са интернационалистите. И все пак връщаме ви една стъпка назад. Виждате ли някой, който да бъде ваш наследник в партията? Да, има момчета и момичета, които са много добри. Вече професионално много добре са подготвени. Име бихте ли никакъв? Правят опит. Е рано още. Някои друга година са. Те, ако сега да кажа някои име, те си избият. И какво мислиш? Мониторинга в ГЕРБ започва, непрочистването започва, така ли? Мониторинга в ГЕРБ започва, непрочистването започва, казахте след изборите, така че два процеса ще такът е. Всеки правиме оценка, така че всеки си има място, вижте. Цветанов е свършил много за партията, върши за партията. Случи му се това, понесе пасиви, понесе партията пасиви. Сега се е дръпнал настрани, помага с това, което може. Той има много знания и качества, които трябва да се ползват. И така всички останали. Просто това е като един футболен тим. Днеска си звезда, утре си резерва, излизат нови и нови всеки ден. Така че... Смятате ли, че това ще отнеме от местата, които бихте спечелили на евроизборите? Госпожо Габриел, да ни кажете и колко предвиждате като резултат на 26-ти? Не се концентрираме върху това. Концентрираме се върху това, че работим, решим, бързо оправяме грешките, но оттам нататък има нещо, което ни отличава от другите. Това е наистина грижата за всяко населено място, за всяко училище, за всяко село. Продължаваме да говорим с хората за това. Факти, какво сме постигнали, но и в диалог с тях още много конкретни примери за това, какво можем да направим. Много бързо на финала, тъй като реагирахте по случая Враца, разследване на Виктория Готева показа, че на територията на завода Химко се съхраняват опасни вещества. Разпоредих им веднага да отиват и да ги изхвърлят от там. Още онази вечер. С чии пари ще бъдат изхвърлени, е много важно обаче. И за този, който ги е слагал там. Ако не, ще направим както в Девния. Ще дадем пари, ще ги изчистиме и след това знаете какво се случи с Банев. Фирмата се свърза с депутат от вашата партия? Това е най-малкият проблем в случая. Говорите ли с него? Питахте ли го? Защо се от една фирма, която би трябвало да съхранява тази? Не го знам кой е. Вижте, в ГЕРБ има близо 5000 високономенклатурни служители. Общински съветници, кметове, заместник кметове,
областни управители, заместник областни управители, министри, заместник министри, шефове на структури, агенции. Който затова вината е персонална, вината е лична. Ако си допуснал това нещо, или поправяш веднага, или ние ще се намесиме, ще гарантираме живота, здравето и чистотата на Враца, защото толкова много неща се направиха за този град. А съответно, давам пак пример с Девня. Бързи действия, и... бързи действия, ще бъдат отстранени тези опасни вещества. На финала, с по две изречения ви моля, госпожо Габриел и господин Борисов, вашите финални послания към избирателите. Активност на тези избори, за да покажем ясно, че България има имидж в Европейския съюз, граден от премиера Борисов като страна, на която може да си има доверие. Пазим външната граница и за както никой друг, но и като на страна, която може, ще продължи да задава приоритети в европейския дневен ред. Западните Балкани са ярък пример. Искаме Европа, която носи сигурност, Европа, която дава възможности и Европа на по конкретната полза в ежедневието. За това на 26 май бюлетината е 12. Господин Борисов? Да си гледаме работата всичките, да бъдем по-добри. Да им кажа на моите опоненти, че омразата изяжда първо отвътре. Няма по-лошо от омразата. А те с цялата, с физиономите си излъчват омраза. Ние сме ги побеждавали толкова пъти. И никога не сме казали БСП я заличаваме, БСП изчезва, БСП. Аз сме ги смазвали от бой. И никога не сме си позволили. Те, ГЕРБ изчезва, ГЕРБ си заминава, ГЕРБ ги унищожаваме. Защо? Защо? Ами да видим утре пък какво ще кажат Корнелия Нинова и Елена Йончева. Да, благодарим. Ще ви здрави, ще говорят измишльотините си. Да, благодарим на Бойко Борисов и на Мария Габриел. Тази сутрин продължава след минути. Благодаря.